Шипковото масло е страхотен избор в грижата за косата, кожата и ногтите. Аз използвам това на Балевски и Киров и съм много доволна. Реших да опитам и техните комбинации с различни етерични масла. Маслото от бял равнец е подходящо за всякакъв тип кожа, включително и проблемна. Той има противовъзпалителни и дезинфекциращи свойства. Точно за това е и много подходящо при екземи, обриви, ухапване от насекоми и изгаряния. Маслото от салвия има противогъбично, антиинфекциозно, антисептично, спазмолитично, стягащо и противовъзпалително действие. Аргановото масло също е подходящо за всякакъв тип кожа. Хидратира и подобрява еластичността, което го прави идеална превенция срещу бръчки и стрии. Също така подсилва чупливите ногти и подхранва косата. Всички масла са чудесни и освен многобройните ползи за тялото, те действат и като ароматерапия, която успокоява ума и повишава енергията. Благодарение на комбинацията им с шипково масло, те стават изключително лесни и удобни за употреба.